От колко години се занимавате в фондация Земята източник на доходи? Да почнах в 2001 година, като фондацията регистрирахме 2003 година, но преди това ние работехме като част от екипа на фондация Сега, която осъществяваше тази програма Земята източник на доходи в Пловдивска област. И когато регистрирахме фондацията 2003 година, тъй като имахме добри резултати до този момент, ние решихме фондацията да вземе името на програмата. И така регистрирахме фондация Земята източник на доходи. А източник ли е на доходи, действително? Източник е на доходи. Може би доходите не са много високи, но все пак това е нещо реално, поне ще може да си осигури прехраната и един достоен живот. Ние помагаме да закупат земя, дълготрайни и краткотрайни активи и да могат да организират своето стопанство по един ефективен начин. Земята, след като я купиме, нали, избираме заедно с човека, който иска тази земя. Ние изследваме за качеството на земята, проверяваме документацията, дали всичко е наред и сключваме, нали, купуваме земята на името на фондацията. Включваме договор с семейството, че за 5 години трябва да ни върнат тези пари и тогава ние прехвърляме земята на семейството с нотариален акт и с всички необходими документи. Значи, когато го купуваме, семейството внася 80%, семейството внася 20% от стойността на земята, ние внасяме 80% от стойността на земята. И в рамките на 5 години семейството трябва да възстанови? Да възстанови 80%, което ние сме дали, плюс 6% оскъпява. По същия начин процедираме и с техниката, и с краткотрайните активи, или това са семена, торове, препарати. За техниката оскъпяването е 7%, отиваме с семейството заедно, купуваме трактора. Не, ние плащаме на съответния търговец, който продава трактор, изключваме договор за 3 години. Ние даваме 70%, а семейството дава 30%. Тя идеята на тези 20% и 30% е да не може да се селектират действително сериозните хора, които искат да се занимават с земеделие. Колко са ромите в Перущица? В Перущица са 2500, три с децата, цялото население. С какво се занимават тук ромите? Ами, повечето мъжете се занимават със строителство, има музиканти много от тях и с земеделие. Защо се насочи към тази фондация? Ами, защото ми хареса програмата, която, нали, се осъществяваше в Пловдивска област, да се подпомагат ромите да станат собственици на земя, тъй като аз самата произлизам от семейство, което активно се е занимавало с земеделие. И запозната си с тази работа. Да, и знам колко е трудно, нали, да наемеш земя, да плащаш найми, а това, което, нали, предлагаше фондацията, беше много по-добро, да си закупи земята и да се изплаща на равни годишни вноски. Колко роми сте оземлили в Перущица? Ние имаме 18 семейства. Тук пропуснах да кажа, че ние не работиме с отделен човек, а ние работиме с цялото семейство. Когато хората са бедни, това е проблем на цялото семейство, а не на отделен член от семейството. Значи в Перущица работиме с 18 семейства, на 14 от тях сме помогнали да купат земя, а на 3 семейства сме помогнали с техника. Всички са получили и оборотни средства, семена, торове, препарати. Как се запознахте с фондация Земята източник на доходи?
Бях на един семинар в София, специално за земеделието, и тогава се интересувах къде има такава фондация, която да ни помогне, за да се оземлим чрез тази фондация. И тогава те ми казаха, че в Пловдив на панелните палатки близо там има такава фондация и трябва да се отнеса да видя там. И аз като отидох, намерих тази фондация, че действително там е офиса. Запознахме се с Долорес Арсенова, запознахме се с Иван и Мария. И така, че почнах лично аз с тях специално. Доведох ги 2-3 пъти тук на събрание в квартала и почнаха. Хората имаха голямо желание да си закупят земя чрез фондацията, като голяма помощ ни направи. Ние нямахме тогава средства. Фондацията ни каза да си осигурим места чрез собствениците, като си пазарим на каква цена. Фондацията ни отпускаше 80%, ние 20% давахме там. И в срок от 5 години си изплатихме земята. Някои хора има още да си платят земята. Непрекъснато взимат чрез фондацията земя. Изплатих сега земята. 5 декара тогава имах и половина. След това още 3 декара и сега пак имам земя. И сега сме много доволни от тази земя. Всичко сме се засадили, лузя, овощни дървета. Ние не можем да станем от тази земя богати, но поне препитанието си даваме на семейството оттам. Лично мой имам 10 декара место, купила съм ги, отглеждам 20 декара лузя, винени и десертни, под наем за договор за 5 години. А тук имам лузя 7 декара, от различни сортове, като се започне от Супер Българ, най-ранния десертен сорт, имам чауш, имам палери, имам брестовица, имам Стар Българ, винените сортови са Мерло, Маврут и Кабърне. А тази ми е стара овощна градина, обаче миналата година ми плододади. Средно-ранни череши имам Бигаро Бюрла, около 50 броя. 50 броя имам Праско и 50 броя имам Кайсир. Общината партнира ли ви? Сега с общината сме участници в проект, който е финансиран по оперативна програма «Човешки ресурси», нали, към Министерството на образование. Какво е участието на общината? Аз потърсих кмета, но не застана, но е благоволи да застава пред моята камера. Сега ние по проекта работим основно с секретаря на кметството. С тях се опитваме да лобираме за решаване на проблемите на ромското население, не само, нали, в областта на земеделието. Има и места, където и работиме по-добре с общинските структури, има места, където работиме и по-зле от перващите с общинските структури. Първо да почнем с кърлицата, почнах аз. С кърлицата почнах Кончето и Ралов. Урало. 3 години работих с коня и кърлицата, докато възстановил лузята. И като чухме за тази фондация сега и закупихме, чрез тях я помогнаха, закупихме трактора. И тогава не стана по-лесно с разработката. И с кони бяхме по-трудно, обаче смогнахме, пак 3 човека работихме с кони. Толкова силен як кон, че не мога морим 3 човека. Земеделие занимавам се от 16 годишна възраст. Бях едно време в Текинсето. Баща ми е текинзасар, майка ми е текинзасарска. И аз реших да занимавам земеделие и тръгна така за земеделието. В момента с какво се занимаваш? В момента занимавам само за земеделие. Какво си засадил? Насадих млади лузя, винен сорт и десертно, Българ. Имам черешо градина и праскови. Праскови и това сливи. Общо става 23 декара. Как се справиш? Еми, справям се, имам трактор, имам инвентар, с който с тях разработвам лозята, пръскам. За резидба помагат ми моите свои хора. Те ми вършат услуга, аз им върша услуга, пък като ора.
и пръскам тях, като зимата да поднеем лузя. Колко деца имаш? Две деца имам, момче и момиче. Учат ли? Не, омъжени са. Сина ми работи, дъщеря ми още в майчество. Ти на колко години си? Аз съм на 45. Карам в момента. Предполагам, че е рано се жени. Еми на 20 години се жениш. 20 години се роди момчето. Фондация ми помогна с трактора. Тя се дадоха една трета от сумата и те ми помогнаха за другата сума. Те ми помогнаха да купихме трактора. По-лесно ли е така? Да. Фондацията много хубаво ни помага и съвет ни дава много хубаво. Имаме си агроном, в месеца два пъти идва, гледа е нашия имот, което трябва да направим, което ние не можем, той ни помага. И от фондацията хората много ни помагат, вършат ни тази услуга. И безплатно е. Много малка част, някъде около може би 3-4%, нали, имаме хора, които не са си изплатили вноските. Основната част от хората си погасяват вноските и имаме забавяне на вноските. В повечето случаи забавянето на вноските се дължи на или на лоша реколта, или на нещо друго. В този случай ние изчакваме, нали, докато не притискаме хората, но все пак нали, даваме ясно да се разбере, че тези пари са за да помогнем на колко се може повече хора и затова те трябва да ги върнат. Основната част от хората си погасяват вноските и ги връщат парите. Имаме също хора, които си погасяват вноските предсрочно. Имаме случаи, когато 5 годишен договор е погасен за една година. 3 годишен за 2 години. И в този случай, за да може все пак да ги стимулираме тия хора, нали, ние махаме част от оскъпяването, нали, от последната вноска. Които са 15 моите и други да ги взимам под найем от хората. Работя ги с моето семейство 4-5 човека. 5 човека, които им помагат да ги работим. Плюс това си имам трактор, имам си пръскачка за пръскане. Работим, много труд се дава, трудно се печелят пари. Създали са много грози, виж какво става тук. Вижте гроздето. Създаде съм много труд, даде съм много грозде и то да няма къде да го деш. Това е, не знам. Не знам наша България кога ще оправи и кога ще тръгне. Благодаря на фондацията Земя и доходи, които много ме подкрепят и чрез тях работя много. Много работя с тях. Взимам от тях, искам, каквото искам, не сами са отказали. Защото вече 5-6 година и трактор ми дадоха тези пак същи хора. И лузя купих от тях пак. Те ако не бяха, ни трактор нямаше да взема, ни имот нямаше да купувам. Реализацията на продукцията е проблем. Ние непрекъснато търсим връзки с търговци. И нали, се опитваме да правим връзка между търговеца и хората, които произвеждат. Но реализацията на продукцията е проблем. Пазар не мога да кажем, че има много хубав пазар, обаче пазарът не е слаб. От 35 до 40 стотинки е грозно ниско по отбинения сорт. Десерта го караме на борсата в Огняново или Първенец. Скупуват го на 80, 90 или до 1 лев. Търговците са дошли точно на време сега да изкупуват гроздото. Къде е жадно ми звъни, я лайка по-бързо, че търговците са тук. Скупуват гроздото. И чували има вътре, няма кой да ги знася. Се чувава някъде. Пълни ги право. Окей, аз ще взема 60, от други ще направям другите. Вижте ги, нови чували какви. Нови ще ги платя, бе, с 10 цената. Какви се разбавиш? Какво сме си казали?
Я само да свирим. Взема пас, взема чуваля, взема... Абе, слагайте, ти си много здрави, бе. Добре, щом са здрави. Ти само иди, че ти трека, бе. Добре. Хайде, да пусни само на първото чуло. Пиши го после чало, бе. Иди химикал, бе. Почнем едно друго. Да, пиши го, че е по-тема. Ето го, 160, това не е по-тема. Това го пиши само после, да изваним от твоите, бе, човек. 60 и колко килограм. Колко пиши там, колко? Добре. Това? Тегли. Тегли, не? Тегли. Слагаме сега. Тега по-хубаво махна, може да вземе от него. Едничка върне, хубаво. 38. А не така? 128. Добре. Ти свои жена. 138. Вземиш парите. Съм много доволен, ама гордо па бил. Бил ни това. Добре, че и това го имаме. Други нямат и това нямат, които го работим. Та година направих си една груба сметка. До сега изкарах 10 тона. 10 тона плюс под найма, ние които взимах 6 тона, 16 тона. Днес като помахна разходите си, разходите до 2000 лева излиза за разходи. 8000 лева остава чистата печалба. Разбрах, че тук се занимаваш и с културна дейност в квартала. Ти си първата ромка, която е със средно образование в Перущица. Да, аз завърших 69-та година средно специално образование завърших. И от тогава първата съм аз. След това, чрез мени, започнаха и много ученици да си завършат този техникум, като за сега наброяваме 120 човека среднисти в квартала. А тук сме общо 2000 души, като 300 души са ученици. 250 ученика са в училище, основното училище и около 30 роми са в Перущица, в селскостопанския техникум. Направила си музей на стари предмети, да, в собствената си къща. Идва ли някой да го посещава или за собствено удоволствие го направи? Аз го направих за собствено удоволствие, обаче след като разбраха Перущица града, идват много хора тук на посещение. И най-важното, всяка година госпожа Красимира Стоянова, учителка в основното училище, ми води деца, ученици от училище тук да разглеждат музея със старините вещи. А защо вещи го направи? От любопитство. Чисто и просто това ми е в душата, искам да имам старинни вещи, като порасна децата да мога да им кажа на времето как сме живели, нали, като имаме ромско колело на каруца, нали, едно време хората, ромите, нямахме собствени къщи, а обитавахме с каруци. От село на село, от град на град, така, с каруци. Ти ходила ли си от град на град и от село на село в каруца? Ами не съм ходила, обаче нашите хора са ходили. И така, баба ми е разказвала, даже тук имаме такова едно семейство, в палатки такива живеят. Там едно семейство от пещера, качват си децата в каруцата, ходят от село на село и така, живеят и гледат да си изкарат по някой начин прехраната на децата. Това е ромска носия. Нашите роми на времето винаги на червеното са налитаха да носят червени дрехи. Това е българска носия и тези вече неща, престилки, гердани, на времето нашите роми, нали, без гердани, не излизаха. Това също е старинно и се храниха на паралия нашите хора. Софра. Софра или паралия се казва. И това е рогоска. На времето винаги във всяко семейство имаше рогоски. На времето имаше бакърни съдове. Ето, тук се черпяха вино, да се черпят, ето. Това е за вино, това е за кафе, това джезва също, кафе се правише и се сипваше. Това е табакера. Табакера, цигарите тук си стагаха на времето по-възрастните хора. Това е също кана за вино. Тук се наливаше каната, сипва се тука
И тогава вече с тези неща си стаяха, нали, ето старите пари даже за спомен да имаме. Това са бакърни котлета, когато е 21 януари, младоженците, които са женят предишната година, върват на реката и ги къпим. И с това нещо напълват с вода и хвърлят върху младоженци с цветя. Много. На времето почти нямаше семейство ромско, който да няма такъв съндък. И тук отгоре ги нареждаха, нареждаха си одела и юргани, одела и юргани. И така, правиха ги догоре. И когато са жени някои момиче тяхно, те правят чист, винаги съндък им дават и отгоре вече им подреждат юрганите и отделата.